Здравейте хора, мили! Вече съм си в София. Прибрах се преди около час. И... да. Днес ще играм нещо като играм. И сама си измислих. Надявам се никъде другаде да не е използвана, но нищо не гарантирам. Играта е следната. Не знам дали ще ме разберете, защото аз не успявам да обясня. Това ми е албума с снимките. Примерно правя на стаята, примерно се падат 10 крачки на цялата стая, ходи и 10 крачки ми е примерно от тази страна до края и 10 крачки на 10-та страница, 10-та снимка и трябва да ви я покажа. Втори пример. Например, примерно нещата ми в колко дрехи имам в гардероба, въпреки че това ще отнеме повече време, колко неща имам в шкафа, колко книги съм прочела, тогава нямам нулева снимка, колко фломастери имам в несесера и такива неща. Колкото имам примерно фломастери в несесера, този брой ви показвам моята снимка. Снимките са ми 120 общо в този албум, имам още за попълване и така че ще стигнат. Добре, нека да започваме! Първо, както дадох първия пример, ще направя колко крачки човешки, нали сме европейски. Имам от този край до този. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 крачки, значи 9-та снимка от албума ми. Само че тук първоначално събирах хлебенки и почват от не тази, следващата страница. Чакайте, аз съм го обърнала обратно. Не, всъщност така ли беше? Така беше. Така. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Направо супер вада е от албума, защото те са наредени така. Само да успя да извадят албума, че аз това не мога много да вада снимките от албума, или ще скъсам албума, или ще скъсам снимките. Ето това съм, чакайте да фокусирам. Не може да се фокусира ясно. Това съм аз, стария ни хол. Так, дебело бебе съм била, няма спор. Скъсала съм албума, колко съм радостна, направо съм страшна. Тук, понеже колекционирам пликове, ще видим колко пликчета съм колекционирала и ще отворя на тази снимка. Ето, въпреки че не знам как ще видите, няма как да видите за това. Но ще пробвам да бъда пред вас. Ето, сега ще ги извадя. Има още, не бървайте. Стига тук снимам повече. Ето ги. И сигурно съм, че не можете да ги видите. Сега ще ги преброя. 1, 2, 3. Това са 3, 4. Сега ще ги сложим тук. 5, 6, 7. 8, 9, 10, най-точно. 11, 12, 13, 14, 15, около 23, 16, 17, 18, 19. 19-та снимка. Ще ви показвам.
беше 9-та. Аз не знам откъде съм почнала. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Майко, днес много щяхте да ми видите количко, което не може да ме тук. Скъсах още. Това съм аз на това легло в момента, но това е много така. Ето. Шериф, бебе. Не, много обичах да нося значки като малка. Не, ще спра клипа. Ах, не го спря сега. Масата нищо друго, за това ще е последното и сега, както във примера, ще ти покажа колко в масата от несера ми. Това не е медицинския несер, това ми е от около да съм била. Втори клас. Чакайте ме. Аз имам така да се каже две. В смисъл тук и тук. Сега ще броя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. За малко 19 да миша. Сега меря. Никога няма да стигне до 100 снимка, аз това го знам. Чакайте, направо стигна до 19-та, която е направо 18-та. Ето тази. По-бързо го направих на броя, защото миналата 19-та снимка, която таковахме и сега за 18-та и по-лето. Вижте какво перченче. Това съм аз, не е брат. Добре. Това беше клипчето. Иначе всички други снимки са ми благодараш. И това беше клипа ми за днес. Надявам се да ви е харесал. Дайте палец нагоре, ако ви е харесал клипа. Абонирайте се за мен в канала ми. Също така от 9, 10 или 11 август ще имам клип с блогърката Ивона Лазарова. Ще имам клип с нея, който ние предполагаме, че може да е нещо предизвикателство или възици по телефона. Едно от двете, но повече се комуни за сега като съществото предизвикателство и да, така. И това беше клипа за днес. Чао, хора, мили!